на кафене, вияли на едното дърво, пред единият блок, който се намира тук, и това е гущера, където аз не очаквах, че ще има, пипнах го, но той нищо не ми направи. Сега Майче е засъхнал, не се знае хора. То не се знае. Това ще го направим с един камък. Не. Помръдна хора, помръдна. Ако са на хора, Гущера. видяхте ли? Той Не се да гущер пърда! О, магата хора. Много ме хвана страх да не мога хап. Чай да ви увелича хора. Виждате ли? Петро гущера! Не се казва Педро и не е наш. Буквално парадията. Ето това е гущера. Хора да И ви сега кажа. буквално се опитвам да го ударя с този камък. Хора, къде чакайте, къде отиде гущера? Ето го. Хора, спаси го бе! Ще спася, няма! Ще го ударя с това! Не! Виждате ли го как се опитва? Сега ще видите какво ще направим! Хора, вижте Имаме тази причка! Вижте как се опитва. Помогни му! Ей, качи са, приятел. Просто го насочи натам. Го вдигни с пръчката и го насочи. Не мога. Само си мърда опашката, вижте. Приятел! Абе! Спаси го. Не така може да стои. Сега го вземи и го спаси. Няма! Вижте какъв, вижте. Убих гущера. Не си го убил, вижте още. Ей! Дай сега с пръчка. приятело. Дай за малко да сме. Айде бе, гущере! Остави го, приятеля, да се дъхне. Дай това. Поне ще направя добро. Гущерко! Дали искаш да го убием? Няма да го убиеме. Аз не съм искала. То беше там и... Вижте го само къде е. И го съборих. Виж колко лошо му направи. Това беше за видеото. Не ли беше още. Чао, обичаме ви. И гущера ви обича.